И какво става, хора, аз съм Ицака БГ и днес ще играем с ProGamer 1000 PS Gaming Challenge, в който трябва да пуснем световен рекорд за мега миньони, само трябва да му свърши батъла с DTP. И той нарочно падна, за да играе с мен. Така, почваме. Така, това е той. Сега... Така. Хора, целта ни е следната. Той ще направи рекорда за миньоните. И чакаме двамата да си разрушим кулите, за да почваме. И така. Аре бе, тъп ПК, 100% пропуснат. Ще чуете странни звуци. Така се прави. И бе! Почваме сега. Ето, гледайте каква армия става. И той се развихря, разбира се. Нямам вече място. Ех, не мога. Гледайте какво става, хора. Кога ще видите някой да прави това откачено нещо? И според мен това бяха много миньони, защото дори не ги брояхме. Защо? Но изглеждаха... Опа, сори за този шум. Изглеждаха... Бая. Сега ще пробваме още един опит. Пускам Spirit и ПК. Ей, но
Много добра, бе. Много добра ми я направи тос. Тос. Мишлем. Защо? Защо направи така, бе? Мишлем. И така. Тъй като няма какво да пусна, правя това. Трябва да му взема тавара. О, не, бе. Пускам колектор. Томстон. И защо толкова му... Не. Yes, браво, бич. Добре, страхотно. Кулата му. Мирър. Готово, той успя да го направи. Но не. Да, успя. Фък. Ма то и аз не съм успял. Само да направя. И фък. Дура, пази, шит. Гати, тъглайфа. Там съм малко, много се прецаках. Какво направи, бе? Том, то няма да свърша. Прецаках се тотално, защото... Той се прецака, не сега не мога да ми вземе тавара. И най-накрая, след 26 века, той успя. Сега пускам колектор. Мир на колектор. Рейдж. Разбира се, Томстон. Спирит, скелетони. Колектор. Още един колектор. Рейдж и Томстон. Бих казал. Так. Трябва да се мисля много бързо. Давай, бегоше. Гей, какво става? Маначи. Страхотно. Просто имам над 200 колектора. Вече няма място. Картата ми свършва. Давай, копирвай си. Защо го направи? Аз не знам. Томстони. Пускам всичко, кот ми падне. I'll tell the picture a bit of fuck me good up. I may be coming the up. I better be see you. Гадно пея, но нека се живота. Не заспявай, когато... Май топ опит не беше много успешен, но направихме световен рекорд за елексир колектор. И така, хора, аз мисля, че това да бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал и за това да дадете палец нагоре. Абонирайте се и до скоро!